Здрасти хора, пак съм аз MindOBG и пак ще играем Headball епизод 2. И първо искам да завъртя колелото, да видя какво ще ми се падни. Това ще отнеме малко време. Да, това е Headball номер 2. Да, 2. И ми се паднаха пари, които не ми трябват. Защото аз имам вижте 300 много. Сега отиваме пак на Season, защото е яко. И па е реклама. Аматьор. Много ясно. Не, чакайте. Вече го натиснах. Не искам на аматьор. Излизам от тук. Yes. Стартва матч. Искам този път на Стар. Yes. Добре. Yes, почваме. Сега ще заложим пари. Само тая игра ще я правя на Стар, защото ако загубя на тая, няма да играя повече. А пък ако спечеля, ще изиграя още, докато не загубя. Защото така искам. И почваме. Мочваме. И то... Бум. Нищо не направих. Не. Вкара. Бум. Ха-ха-ха. Дън. Хайде, ритай. Аха. Ще видиш ти. Не. Няма да вкараш. Ако загубя, ще използвам това за времето. Защото трябва. Хайде. Ритай, каквото ще правиш, давай. Уи. Бум. Yes, стана. И оф. Как го спасих. Как помислих, че ще ми вкара то. Yes. Кара си самичък. Хоп. Не. Yes. 3-2 с една точка. Сега. Стана invisible. Не. И 3-3. Не. Ще добавя време. Какво да направя? Трябва. 4-4. Яба! Ще загубя на тук. Не искам. Ако загубя, няма да играя пак с залагане на пари, защото... Така. За 30 секунди. Yes. Още една ми трябва. Ритай. Не. Виж какво изхабих. Виж. Не се махай. Yes. Махна се. И yes. Сега точно ще станем равни. Мразя те. Не. Станахме равни. Добре. Добре. Дава ги на двамата. Добре. Няма да играя пак равни. Стига толкова. Аматьор пак отиваме, защото е безплатно. Всяка игра тук ще е за 90 секунди. То път клипа ще е по-кратък, защото така. Тази сила и тази сила. То път избрах една различна, която сега не съм я пробвал. Но е тъпа. Защото като гледам какво прави. То ма заледи. 1-0, така ли? Нищо не направих. Тъпа. Ритай. Хоп, моя. Yes, 1-1. Давай. Хопа. И накосам.
Аде бе. Сега ще използваме една сила, гледайте. Хопа. Заледих ти топката. И пуснах я. И... Yes. Вкарах една. Нако съм помислих, че ще вкара. Обърках копчетата. Не! Стига си летал така. Не. Не. Стига сам там си я вкарвал. И 3 на 2. Yes. Добре, пак имам добавено време. И остават много малко време. Сега, ако станем равни или той почва да печели, просто трябва да добавя повече време, няма как. Трябва. То ми даде. Моля. И времето свърши. Yes. Еде. Тъпо видео. Скип. Равни. Аз пак равни. Аз победих. Ха. И да. Сега ще се махнем от тук. Махам се от тук. И това беше всичко от клипа. Надявам се да ви е харесал. Този път беше малко по-кратък, ама какво се прави. И харесвайте, коментирайте и чао!